В рамките на първият етап от Академията за млади предприемачи Startup Academy България Македония се проведе 4-дневното обучение на тема „Млади и успешни. Мисията е възможна“. В обучението взеха участие 20 младежи, ученици и студенти от Сандански, Петрич, Гоце Делчев, Разлог, Благоевград, Симитли и Белица, чието бизнес идеи, индивидуални и екипни, бяха отличени като най-перспективни и иновативни в рамките на конкурс за бизнес идеи Startup Academy. Младежите работиха усилено за развитие на предприемаческите си идеи, успяха да осъществят следващата крачка към реализиране на мечтите си и доказаха, че създаването на успешен бизнес от млади хора в трансграничният регион не е непостижима цел. Те споделиха мнения за мотивацията и за избора наемен работник или предприемач. Според мен най-важното е да бъдеш толкова иновативен и да направиш така своя бизнес и своята бизнес идея, че да можеш да бъдеш успешен предприемач. Наемният работник не винаги има възможността да даде своите идеи пред своите шефове. Много по-добре да работиш за себе си, защото си по-продуктивен. Когато, примерно, работиш за някой друг, може да имаш желанието, но не си толкова продуктивен. А като работиш за себе си, ти знаеш, че това е твоята печалба. Тези пари отиват за тебе и ти много повече си устремен да сбъднеш идеите си. е по-хубаво да си предприемач, защото ти взимаш решенията, ти даваш идеите и разбира се очакваш след това и резултата, може би и негативите от това, но трябва да се научиш да губиш, трябва да се научиш да грешиш и целият опит, който е на проба грешка, трябва да го добиеш в някоя чужда фирма. Добиваш огромен опит, който се трупа с години и след това в рамките на тези грешки и опита, който си натрупал, създаваш собствена фирма. Реализираш собствени идеи и продължаваш напред и нагоре. Да развиваме собствен бизнес е много по-добре, защото ти получаваш както негативите, така и положителните страни, а като си един работник ти нямаш право на глас, нямаш право на виждания, така че според мен собствен бизнес е по-добрия вариант. Имаш възможност за реализация и за успех, по-висока печалба при това. Да, трябва да сме предприемачи. Един предприемач е иновативен, дава нови идеи всеки ден, гледа да се впише в гъвкавата икономика на страната. Работника трябва да отговаря на критериите на предприемача в случая, когато го наема и да се разбират помежду си, да има работа в екип. Да няма, според мен не трябва да има иерархия, трябва да има отборна игра. Да. Аз лично смятам, че по-добре за мен е да съм предприемач и това искам, затова съм тук именно, за да стана предприемач и да не обичам да ме командват. Предприемачът според мен е по-добре, но пък за да станеш предприемач, първо трябва да бъдеш наемен работник. Има нужда и от наемни работници, които да извършват дейността и да ти помагат. И ти трябва да мислиш като предприемач, дори и да си наемен работник. Така че според мен и двете са правилни. Разбира се, собственият бизнес за мен е много по-важен, защото наемният работник за мен няма свобода. Аз съм човек, който много държи на свободата и по принцип да съм не бих могла да приемам заповеди, нали, така да го кажем. Но собственият бизнес ти дава много по-голямо поле за изява, за експерименти, да правиш това, което ти искаш, да реализираш това, което ти искаш и собственият бизнес ти дава много по-голям опит в живота. То като наемен работник, в смисъл, наистина нямаш свобода, нямаш един вид способността да вземаш сам тези решения, като някой друг ти ги казва. И в собствения бизнес ти взимаш тези решения сам, с помощта на други хора, ако разбира се имаш съдружници и според мен това е много по-добре. Според мен собствения бизнес е по-добре, защото човек може сам да решава, не е нужно някой да му заповядва какво трябва да прави. Аз смятам да развивам собствен бизнес, защото ти си шеф на себе си, имаш свободно време, отколкото като работиш за някой друг, той ти казва днеска си на работа и те ограничава един вид. Аз съм на мнение, че е по-добре да имаш собствен бизнес, защото когато си наемен работник, ти стоиш в йерархия и трябва да си подчинен на своя шеф, а когато работиш за себе си, няма на кого да се подчиняваш и по-скоро трябва на теб да се подчиняваш.
Според мен и двата варианта са хубави, времето за работа е еднакво, но резултатите са различни. Печалбата е по-висока за частния бизнес и според мен това е по-добрата идея. Също обикновеният работник има определена база на развитие, която зависи от неговия менеджер или управител. И в близко бъдеще, ако имам възможност, бих създала свой частен бизнес.